Живот без телефон. Днес искам да говоря за това как ме ефектира това да нямам телефон от 3-4 дни. Преди няколко дни дадох телефона си на един приятел и просто му казах да не ми го връща. И съм забелязал няколко неща. Главното нещо е, че е много по-скучно. Всичко е много по-скучно по някакъв много спокоен начин. Защото осъзнах, че като цяло да ти е скучно е доста полезно нещо. Колкото по-скучно ми става, толкова повече желая да създам нещо а, или да чета нещо. Прочетох едно списание. Тревата. Научен поглед към марихуаната. Беше долу интересно. Една минута. Някакъв аргумент трябва да не, по-скоро някаква... Според мен това е начин да се живее, буквално. Аз не мисля, че някога... Не искам пак да имам телефон, буквално. Не искам да се чуя дали е с мен или... Имах много странно усещане, като излизах първите няколко дни от нас. Чувствах се все едно, че съм забравил нещо, все едно, че трябва да се върна да взема нещо. Всъщност нямаше нищо за вземане. Чувствам се много по-свободен без телефон. Не гледам Instagram сторита или рилове, не си пиша с никой и не си говоря с никой по телефона също. Карам да се чувствам сам по един много приятен начин. Индивидуално. Индивидуалност, така да кажем. Според мен според мен най-големия бенефит, най-голямата полза е неизбежната креативност. Даже наскоро нарисувахме тази картина. Може би някой друг ще я покажа, не знам колко добре изглежда на това. Няма значение. Идеята е, че във всеки случай аз знам, че ще създам нещо, евентуално, в който е като някакъв cheat code. И може би това е нещо, което искам да ви кажа. Да нямаш телефон нещо време е cheat code. И това е днешния разговор.